Кажи ми какво мислиш за идеите, които вече така са навсякъде в интернет, за преместването на паметника на Съветската армия, за преименуването на всички булеварди, улици, площади, все още носещи имената на руски и съветски войни, да бъдат заменени с имената на велики руски интелектуалци, учени, писатели, художници, музиканти. Не знам това какво дава, какво променя това. Освен това, какво това ще върне историята ли или нещо, или ще повлияе на сегашната ситуация? Какво ще се случи от това, като се промени? Това е както да един човек, който е прост и като се извади такава фалшива диплома. Нали, той, дори три висше образование да има, той е прост. Какво от това, че ще смениш нещо? Това е... И освен това, не разбирам защо трябва героите от миналото, които са дали каквото са могли на историята, за добро или за лошо, защо трябва това да се смесва с сегашния живот? Просто не разбирам. Няма никаква връзка.